Започват новините на телевизия Шумен. Добър вечер, уважаеми зрители, аз съм Диана Нинчева. В началото поглед към водещите теми в емисията ни от 11 декември. Велики Преслав на второ място в категорията за културно-исторически туризъм. Картичката на паметника четвърта в раздел иновации. Регионалният министър посети Хитрино. Той се запозна с работата по възстановяване на щетите година след влаковия инцидент. Планират повишение на някои такси и цени на услуги в Шумен. Крайното решение ще вземе Общинският съвет на последното си заседание за годината. Велики Преслав се класира на второ място в категория Община на 2017 година за културно-исторически туризъм на ежегодния конкурс на Министерството на туризма. Старата столица е подкрепена от 22% от гласувалите. Първенецът в класацията е Пловдив с над 38% от всички гласували. Общинското предприятие по туризъм в Шумен заема четвърта позиция в категория иновация. Интерактивната картичка на паметник създатели на българската държава е получила малко повече от 10% от вота на българите. Още теми в емисията. Държавата е направила всичко необходимо за преодоляване на последствията от влаковия инцидент в Хитрино преди година. Това каза министърът на регионалното развитие и благоустройство Николай Нанков. Той посети селото, за да се запознае на място с хода на действията по възстановяване на щетите. Заедно с него в Хитрино пристигнаха кметът на Шумен Любомир Христов, областният управител Стефан Желев и депутатите Димитър Александров и Румен Генов. Кметът на Хитрино Нуредин Исмаил запозна Николай Нанков с етапа на изграждане и ремонт на пострадалите къщи в селото. Стана ясно, че 9 от 10 къщи, осигурени от камерата на строителите, са почти готови. 7 от 13 къщи, които се строят с пари от социалния фонд, са на груп строеж, а други 3 са на основи. Останалите не са започнати заради проблеми с собствеността на имотите. Министърът получи и детайлна информация за изразходваните средства от различните източници. През Обществен съвет, мисля, че е най-ефективно публично и прозрачно разходването на средствата. Това, което и кмета декларира, е, че никой не е получил по-малко от заложените средства. Така както са разпределени по категории през Обществения съвет, обратно, дори на хора е давано повече. Знаете, ще направим и пълен отчет на това, как и какво е разходено от публичния ресурс. Николай Нанков бе категоричен, че държавата е реагирала адекватно и е направила достатъчно за преодоляване на последиците от тежкия инцидент. По негова оценка, отпуснатия финансов ресурс се разходва напълно целесъобразно. След срещата с кмета на Хитрино, министър Нанков огледа част от ремонтираните и новостроящите се къщи и поговори с собствениците им. Би трябвало много малко да са недоволните, особено от тази махала. Не знам. Те на цялата виждам са сменени, освен всичко новите къщи, е сменено, които са направени всичко, тук, да. Освен тия, които са и новите ще се направят. Всичко това не е магическа пръчка, така изведнъж да се направи всичко. Искам да благодаря на всички, които взеха този ангажмент да ми направят нов дом. И съм много благодарна на всички, които протегнаха ръка. И дано да имам смелостта и силата, за да продължа, защото много ми е тежко, защото аз загубих напълно всичко. Единствено от това какво ще бъде времето през зимата зависи кога ще приключи ремонтът и строителството на къщите, каза кметът на Хитрино Нуредин Исмаил. Той заяви, че от гледна точка на документацията всичко е свършено. Движението за права и свободи даде курбан от две телета в Хитрино по случай годишнината от влаковия инцидент в селото. За да отдадат почит към загиналите на място пристигнаха лидерът на партията Мустафа Карадая и депутатите Хамид Хамид и Нигяр Джафер. Лидерът на ДПС Мустафа Карадая, заедно с депутатите Хамид Хамид и Нигяр Джафер и активисти на движението, обиколи къщите, в които преди година загинаха 7 души, а десетки бяха ранени. Карадая използва случая да се срещне с част от хората от пострадалото село. Ние сме с хората. И в хубавото, и в лошото. В живота няма само хубаво, няма само лошо. Има го и едното, и другото. Така че ние днес сме тук да си спомним за тези тежки времена. Първо почет към загиналите, с пострадалите хора и миналата година, и от тогава до сега.
Имаме наблюдение, имаме комуникация, ние не щем да говорим. След обиколката из селото, в една от къщите бе отслужена молитва за загиналите при тежкия влаков инцидент. Министерството на образованието и науката ще предприеме редица мерки за намаляване теглото на ученическите раници. Предвижда се закупуване на шкафчета, проектори и електронни дъски, както и оптимизиране на училищните програми. Това каза при посещението си в Шумен просветният министър Красимир Вълчев. За около 3 години Министерството на образованието ще оборудва всички училища с шкафчета за учениците, където те да държат учебниците си и помагалата си. Предвидено е и закупуването на проектори и електронни дъски. Ще препоръчам и също така на училищата да оптимизират учебните разписания, така че средно на ден да носят по-малко учебници и също така да оптимизират броя на тетрадките и на учебници помагала. Нашите проучвания показват, че най-често оттам идва завишения обем, не толкова от комплекта учебници, който, както ви казах, тежи средно между 3 и 4 кг. Министър Вълчев даде добра оценка за работата на регионалното управление на образованието в Шумен. Той отбеляза, че заплатите там ще се увеличат с около 9% от до година, което ще спомогне за намаляване на текучеството на кадри в регионалните управления. Факт е, че и с увеличението на заплатите на учителите имаме по-висока склонност за напускане и заемане на позиции в училището от страна на експерти. Съответно, по-трудно се попълва след това експертния състав в регионалните управления. По време на посещението си Красимир Вълчев проведе работна среща с кмета на Шумен Любомир Христов, след което 2 часа отговаря на въпроси на директори на образователни институции от региона. Сред дискутираните теми са били финансирането и организирането на дейностите в системата на образованието, както и актуални въпроси, свързани с детските градини и професионалните училища. В края на визитата си в Шумен министър Вълчев награди победителите в коледния футболен турнир за учители от област Шумен и разгледа многофункционалната спортна зала на средно училище Йоан Екзарх Български. Шуменският общински съвет ще заседава последно за тази година на 21 декември. В дневния ред на сесията са включени 24 точки, три от които са питания на общински съветници. Най-сериозни дебати се очакват по предложението на администрацията за изменение и допълнение на наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги. Текущи промени в приходната и разходната част на бюджета предстои да гласуват съветниците на последната за годината сесия. В дневния ред са включени още приемане на доклад за резултатите от междинната оценка на изпълнението на Общинския план за развитие 2014-2020 година и приключване на ликвидацията на общински пазари. Като най-сериозен обем работа в постоянните комисии и в сесии на зала се очертава разглеждането на измененията и допълненията на Общинската наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги. Част от текстовете ще бъдат синхронизирани с сега действащото законодателство, а за отделни такси и цени на услуги се предвижда увеличение. За общините тази кампания върви в цялата страна. Наредбите на общините са устарели в сравнение с законодателството. На първо място има и икономически фактори и на практика работата по наредбата ще бъде, според мен, равностойна на всички останали точки, за които казах, и ще отнеме много време, касае много широк кръг от шуменци, ще имаме промени, за съжаление ще трябва да се отчете инфлацията и много от промените ще бъдат свързани с това да се увеличават цените на такси и услуги за някои от тях. На днешния консултативен съвет адвокат Пламен Петков предложи, след като бъде дискутирана в постоянните комисии, докладната за изменение и допълнение на наредбата да бъде разгледана и на общо заседание на ресорните комисии, както се процедира при приемането на бюджета. На сесията на 21 декември съветниците предстои да гласуват и предложението за преструктуриране на семейно-консултативния център в Център за обществена подкрепа, като дейностите, изпълнявани до момента по проект, ще бъдат финансирани от държавния бюджет. Структурите на министерства и ведомства, учебни заведения и фирми от областта да изготвят план за противодействие на тероризма. Документът е част от изискванията на Закона за противодействие на тероризма и трябва да е готов до края на месец януари. Отговорностите на компетентните институции, както и мерките при евентуален терористичен акт, бяха обсъдени днес на работна среща, инициирана от областната управа в Шумен.
Сред мерките за противодействие на тероризма, заложени в закона, е осигуряване на контрол на достъпа чрез физическа или техническа охрана, добра система за сигнализация, както и обучение и симулативни тренировки на персонала. Примерно за една детска градина или едно училище, извеждане на личния състав извън територията на съответната сграда, оповестяване, казахме, на областта дирекция там или съответното структурно звено на МВР, защото нали, на чия територия е станал терористичния акт, уведомяване на центровите за спешна медицинска помощ. Според инспектора Брашев, част от ведомствата не разполагат със средства за изпълнение на мерките, заложени в закона. Той даде пример с центрове за спешна медицинска помощ, които са получили предписания, но така и не са ги изпълнили заради липса на пари. Представителят на звено сигурност в голяма търговска верига пък подчерта, че за правилна реакция при терористичен акт трябва да има ефективна система за оповестяване. Да привлече вниманието, след това вече да има някакъв спот, който тече с оповестителната по уредбата, да се каже какво е, за да може да се успокоят хората, да тръгнат, нали, да няма хаос и така. Това също може да се направи. Като, нали, той планът е ясен, ще се направи всичко, ще се структурира, ще се напише, но другото, когато реално стане, трябва да имаме средства, с които да оповестим хората, а не някой да седне, да застане в средата на залата и да вика или някъде да излезе. До края на януари всички институции трябва да изготвят планове за противодействие на тероризма и да изпратят уведомление до областната управа. Санирането на сградата на община Нови пазар се движи по график. Това каза за телевизия Шумен кметът Ивайло Камаджиев. В зимните месеци строителните ремонти се изпълняват в закритите помещения. Създадена е организация за поетапно изпълнение на дейностите в отделните етажи, за да не се нарушава сериозно ритъмът на работа на администрацията. Стартиралите в края на месец юли дейности по енергийно обновяване на сградата на община Нови пазар текат с бързи темпове. Старата дограма вече е сменена с ПВЦ почти навсякъде, поставя се и енергоспестяващо осветление. В момента екипите на фирмата изпълнител работят на втория и на петия етаж, като дейностите напредват, каза кметът Ивайло Камаджиев. Ремонтът в общината върви с пълна сила и аз мисля, че така зимния период по никакъв начин няма да попречи, имайки в предвид, че се работи в закрити помещения. Много е трудно това да се съчетае ремонтни дейности и работа в общината, имайки в предвид, че сме в постоянно преместване на стаи, освобождаване. Мащабният проект на стойност малко над 2 милиона 572 хиляди лева е финансиран по оперативна програма Региони в растеж. Дейностите са насочени пряко към намаляване на енергийните разходи, подобряване на експлоатационните характеристики и удължаване живота на сградата. Освен това, със санирането ще се обнови вътрешния интериор. Общината ще разполага и с нова, модерно оборудвана пленарна зала, уточни кметът на Нови пазар. Има изяснена визия, тя ще бъде собствена климатизация, отопление, просто ще бъде една от най-модерните зали тук в района. Очаква се проектът за подобряване на енергийната ефективност в сградата на община Нови пазар да бъде изпълнен в срок и с необходимото качество, каза в заключение Ивайло Камаджиев. Приключи кампанията за изкупуване на тютюневата реколта в Шуменския регион. В сравнение с миналата година цените за килограм тютюн са по-високи с 50-60 стотинки. Причината е по-високото качество на суровината. Това обобщи заместник-председателят на Националната асоциация на тютюнопроизводителите Вилдан Шабанова. Тази година тютюнопроизводителите са доволни от парите, получени за своята продукция. Изкупени са произведените количества от сортовите групи Кабакулак, Гръцка басма, Катерини и Крумовград. Средната цена, дадена от фирмите за килограм тютюн от най-разпространения в региона сорт Кабакулак, е между 4 лева и 60 стотинки и 4 лева и 70 стотинки. Тази година тютюна е много качествен и това се доказва от цената, която фирмите дадаха за тютюна в Североизтока. В сравнение с миналата година разликата е между 60 и 70 стотинки на места, даже 1 лев. Това вече зависи от производителя. Средният добив е между 210 и 215. Годината беше много успешна за всички тютюнопроизводители. Хората са доволни и може би до година ще има повече тютюнопроизводители. 4 фирми са изкупували тютюна в Шуменска област, като преди началото на кампанията Националната асоциация на тютюнопроизводителите е провела разяснителни семинари в различни населени места, посочи Вилдан Шабанова.
На тях са разясни, нали, в сравнение с миналите години, какъв тютюн се иска, фирмите присъстваха и може би нашите хора вече се връщат в корена си като производители на тютюни, защото допреди 4-5 години нашия район се славеше с много хубав и качествен тютюн. Очаква се към края на месец януари или в началото на февруари да започне договорирането за реколта 2018. Националната асоциация има уверението на фирмите, които традиционно изкупуват отглежданите в Североизточна България сортове, че ще сключат договори с производителите. По казуса с отнетото разрешително на гръцката фирма, която дължи пари и на стопани от Шуменския регион, Вилдан Шабанова каза, че при проведените разговори от ръководството на фирмата са обещали да се разплатят, но не са дадени конкретни срокове. Не се очакват изненади на времето. През тази декемврийска седмица температурите остават положителни, прогнозират шуменските синоптици. Още подробности само след минути от прогнозата за времето. Приятна и спокойна вечер от екипът ни.